لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. Фико за Ди Мария, може би поставени в тази лява зона на атаката на Аржентина, за да тормози малко повече Сантьяго Ариас. Този пас с пета бе чудесна идея. Все пак топката стига до Лионел Меси. На Лионел Меси и на Алби Селесте, защото капитана на Аржентина пострада в това единоборство. Никакъв шанс тук от страна на Давинсон Санчес с своя шпагат. Той бе някъде около Петрич, докато Меси се намираше в София. Тук, ако можем да направим така нещо иронично. Той просто той след това е паднал върху глезена на Лионел Меси. И топка беше излезнала вече. Но не е искал да го удари. Категорично тук нямаше умисъл в тези действия. Той е паднал върху глезена, виж. Но точно глезена на Меси да пострада е нещо, което може да ни лиши от участието на един от тримата, да ги наречем, най-добри футболисти в този финал, поне спрямо първоначалните очаквания. Дано да няма толкова сериозни проблеми, които да доведат до принудителна промяна. Това би бил шанс за Лаутаро Мартинес да запише повече минути от предвидените му от Лионел Скалони, защото сигурен съм, Лаутаро би се появил в игра в даден момент от двубой, особено ако продължава резултата да бъде 0-0. Но няма база за сравнение спрямо това, което се бележат по 11 гола. И двата случая стигат до финала 1900 на Аржентина, защото през първото полувреме. Сега Меси се подхлъзна. Се обърна глезна. Нови проблеми за Лионел Меси. Може би за това не виждаме най-блестящото представяне от страна на капитана, но ясно от картината, от качеството на картината, която ни е една сериозна критика. Настъпи така леко, дали на криво. Кошмарна серия от полуфинали за колумбийците. Сега пък Меси няма да може да вземе тях. И 100 години Копа Америка. Странно. За домакин бе избран тима в финалната среща. Бе избрана страната на Съединените американски щати. Меси започна с пропуск. Преди това аржентинците се справи. Се представя най-добрият футболист в серия А, най-резултатният футболист в серия А, абсолютен лидер на Интер. Няма все още да го видим в действие. Вместо това виждаме футболист на Фиорентина, като Николас Гонсалес, но тези сълзи казват всичко. Сърци раздирателно.